Здравейте, Дан Бейтън хир. Както виждате, имам нов оверле и съм с камера. Така, днес ще играем Chapter.com. Така, нов ден, ново начало. Ще играем малко Saper, ще играем Mario, ще играем Angry Penguins. И така, имаме парички. Сега всичко се качва. Доколкото спомням миналите неща, бяха горе-долу добре. А като гледам Let's Play Saper, доста добре се справи. И това... You're just kidding me. Последните три са ми само минус. Това е... Добре, знаете ли какво ще спраха? Ще легна. End of day 22. Така, мисля, че харесахте това. Е, пак ще играем. И така, да се надяваме, че ще го подкрепите, както и миналите. И ако ви е харесало, отидете и не се страхувайте да натиснете този лайк бутон. Angry Penguins, така, доста добре. Доста добре. И Mario малко. Не, и Mario е добре. И Saper е добре. Ами като цяло парички си получава. И си мисля... 38 Mario. Сега ще на Mario. И си мисля, че ще приключваме Mario, ще купим някоя игра. Или по-скоро ще съберем още малко кинти. И така. Най-вероятно. Но кажете, ако ви харесва... Поискахте камера, първото, и второто аз направих. Аз почитам аз. Оверлея. Не си наяд, ако ви е харесало. And again. I don't have words. Нямам думи. Unavailable. Не, това е за по-късно. Ами, добре, що не мога Майнкрафт? Не разбирам, що не мога Майнкрафт. Но, добре. Всичко това. Онлайн геймс. I'll do this. I'll do... Така. Така. Да, ще спирам Mario. Определено ще спра Mario. И така. Тук да си намеря нова игра, има 34. Вече можем мултиплеер. Hard Gym. И да си две Road Fighter. Hard Gym. Знаете ли, понеже безплатно ще играем. Добре, ще изчакам да се запишат и тогава. И ще... Да. Ами, доста добре се развива за... 40 и за... 91 клипчета. И имаме 1000 субскрайбера. Съм не е толкова лошо. А да, вече мога... Чипта и кума, вече сме го направили. Хърчем, нека поиграем, ма... Още ли не мога? Добре, ще ги изчакам, ай сега свършите. Ето. Ай, готово. Сега вече трябва да може. Онлайн геймс. Мисля, че отключваме. World of Peace. Team Fortress 2 е безплатно. Страхотно. И World of Trunks също. Те са доста ефтинки. Добре, това ще го играем. Да, да. Let's play Hard Gym. Хаштаг 1. Да видим. Колко... гледани ще има, не съм малко като за първи епизод, не е чак толкова зле. Нали, имали сме и по-добри първи епизоди, както си спомните. Извинявам се. Така, мисля, че така ще ме виждате по-добре. Нали така? Да, сега ме виждате определено много по-добре. Но това нещо не ми харесва, така че... Така, мисля, че пък... Не е... Like this... Да, така. Изявам се, така. О,
всъщност доста добре се е справил Let's Play. Вече си като цъкнах. И така, дами и господа, ако ви харесва това, което правим, пак го казвам, натиснете този лайк бутон. Не се колебайте. И сега да продължим с нашата YouTube кариера. Така мисля, че доста добре се справя. Доста добре се справяме, само че това трябва да се отворя. Извинявам се, че трябва да се отворя. И така, за малко да затворя YouTube тъкмана, тогава ще стане голям гаф. Оу! И трите ни клипчета са над 1000, да видим дали можем... Не, няма. А, въпреки ще това е интересно, така че... Вече сме слива. Преди беше... И да видим какви са ни коментари, тодавна сме проблем. That was so funny, you want a cookie? That... Movie... Извинете, нещо затвори за мен и помислях, че... OBS с това, с което снимам. Again! Do you see calculator to record? Това не беше толкова добре. Да, разбрах, че губиш субскрайбери. И така. Продължаваме нататък. С нови сили. Да видим дали ще можем да направим този харчим. Да. А скоро мисля да отключим The Double Brotherhood. Да, той ми каза вече, така. Защо не се пъси да си да публикуваме нещата и да ги доправим. А така, доста приятна игра, ако седите и си чуете какво да правите, е наистина доста приятна игра. Фак. Да се назвам. Това не е добре. Не, Харт Джим не е толкова зле, обаче Angry Penguins направо, не знам. Следващия епизод или трябва да е разбиваш, или повече няма да ме играе. Ако и този епизод на Angry Penguins, защото няма пари, ще купим някоя игра. Някоя така хубава игричка. Ама, така да е. Ако не върви добре, защото миналите... Аааа, спираме. Аааа, това върти там. Вижте къде е Харт Джим спрямо от нея. Спрямо от Penguin. Later. Ааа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 a Не слушам тя да ми се... Надея си така. Разглеждам нещо в момента. Извиня се, чакам да се публикува. Да, доста добре се получава между другото. Какво е това нещо са? Аз не знам. Ама аз наистина не знам. Добре, както и да ще го преживеем. I'm doing this. Просто със сигурност. Днес в обратна ред да видим дали ще имаме нещо. Дали ще... А, защо Харт Джим се... Като пъснах първо едно пенгвин. Странно е. А, страхотно. Е, не, чак толкова зле. Това беше много по-зле. Ама сега за последната игра. Тук гледа 800 и 2 събраха. Сега 1000 едва си съберем. Да. А, благодаря ти. Е, той е пич, да знаете. Той е пич. И той е. Ама и той е. Защото в момента може си издигнахме. Да, сега да. Видя, че на миналото не. Да, разбирам се. Вие каква ще е новата игра. Имаме парички. Имаме много пари. Може си позволим Armored Fighter. Не знам дали ще е добре. Ууу, Qualdrim. Доста скъпа игра. Fend Fantasy. Знаете ли, понеже стари искаше, ще я купим. Да видим как ще се справи Let's End Fantasy 34. Изхарчахме доста пари. Ако не се справи добре, стършна плаща. Ами не е толкова зле. Не е трагично. Но не е добре. И така. Ще играем още малко и ще приключваме, защото може би на 35-я ден ще... И така. Да види как се прави две Fantasy. Това е единствено само заради старта.
А, той мусулманци сигурно на училище не е свършил, май. Не съм сигурен. Но да, Сейфър добре се справя и пак, така доста. Хубавото е, че не сме на минус. Гледал съм други ютубъри, които са на ми. Това много ме дразни. Назад, скърташ ли? Не скърташ. Скърташ. Това е пример за родителя на човек. Как му е такова нещо? 350. Бяха 500. Гадняр. Ще не може да играем в фантазия. Защото ми си играе. Защото ми си играе. Защото ми си играе. Да му натрием се на това говедо. Право ми стана лошо. Как е може? Бебавам се. Я да си видя коментарите. Онар на Amazing епизод. Ten of Ten, да, Are you okay? Yes, I'm okay. Ай, така. Да ходим да спим. И така, ще играем. На момента може клипчето да не е много такова, защото днеска тя не има проблем с интернет. Не знам какво става. Правило, може би трябва да рестартирам компютъра и рутера да я рестартирам. Не знам. Днеска, днеска сейфър е рекорд. Е, това е сейфър. Само така сейфър. Заради това, което направи сейфър, няма да снимам още една игра. И така не ми е удобно. Да, ето така вече е удобно. Замато да цъкна нещо, което не трябваше. Щех да цъкна пак да спя, добре. Снимаме. Но и как ще стане? Аз не знам, аз три видеота на ден не мога да снимам и да обработя посмъртно. Въпреки че ако е примерно нещо на Hurt Gem, тогава да, защото там какво. Обаче примерно на League of Legends, ако е загуба, не можеш да го качиш. Ако не е добра игра, ти пак не можеш. Нито някакси Сейпър доста добре се справя. И Сейпър си е солидна. Така че ние можете да играе Сейпър, въпреки че може да изхвърля нещата, как да се изкажа. Преваря газот. Предобре, както казва баба ми. Еми, да, тази сейфър не беше толкова добре, ама... Сега си ги връщаш. И като видиш, че съм добър ютубър, ще ги върнеш. Ама, то така. И така... Hurt Gem... Не се смисля, тя е някаква окей игра, като за 0 долара, а очаквам малко повече от End Fantasy. Може би ако изчакам още малко да се разработи. Да, това не е толкова, да, изобщо не е зле. Този изобщо не е, може би е малко повече от Сейфър. А, ето, браво! Мистер Байорико. Защо? Просто ми кажете, защо? Защо, дами и господа? Може би Сейфър, вижте ми, вече няма толкова интерес. И така, да, днес програмата ми е след това клипче, мога да снимам малко на League of Legends с Стър, ако се е прибрал и ако има време. А после имам една работа, Hurt Gem не е толкова зле, но ето вече End Fantasy казва, виж, трябва малко време и вижте колко добре се представя. Така че сега ще снимам, не ми харесва това, че я снимам. Така. Да. Ами сега ще снимам първо на End Fantasy. Да видим как ще справим днес. След тези три видеа ще имаме 130. Ами, като време не сме толкова зле, така че ще изиграм още един ден, може би до 40-тия. Стър звъни.
Но може би след малко, само като си свърши тези неща. Камо, защо ли си взех телефона тук? Добре, сега ще отида татка за малко. Много си извинявам това, което правя, е отвратително. Но пускам ги, гледайте как са резултатите и ще дойде да... Добре, аз снимам. Днеска добре, много добре на Tube Tycoon. Купих Hand Fantasy. На Tube Tycoon купих Hand Fantasy. Играта, която ти искаш. Hand Fantasy, като Final Fantasy. Не толкова се пари на повече гледали от нея. Те се пърнахи удрява хиляди песни. Да, в момента. Да. Имам 124 долара в банката, кеш пара. Добре. Добре. Знам. Добре, ще спим. Ще играм до 40 ден и пак ще е такова. Не смисъл само две клипчета. Добре, айде, че. После може да имаме да играем. Казах. Добре. Айде. Странно е как на една игра можеш да я едитнеш по-бързо, отколкото друга, като първата, като примерно тази по-бързо едитна от тази, а тази я пуснах в първа. Това е малко странно. Не знаете ли сте, че още една игра? Хърджим. Нека да видим, стои там още малко време и после може би ще я... Така... Ще я сменим с нещо друго, защото имам пари и смятам, че аз играм по интернет. Имам две. Чакай, това е това. Games for Fans. Добре. Знаете ли какво? Защо не мога в Майнкрафт? Това не може да може би след като анлокна всичко по скил. Това колко е? Това е две. Добре. Хърджем. Мислих да сме на хърджем, но няма. Все пак ще сме. Ще видя вътре. Мислях да сменям Харджем. На сериозни двора. Мислях да сменям Харджем. Явно... Добре. End of the day. Чакай. Ще видим днес как се... Ще видим днес как се представят игрите. Най-вероятно Харджем ще... Много зле. Пропора! Само като видях интернет. Интереса. Обаче се и по-добре се представя. Обаче End Fantasy се представя още по-добре. Това, че един епизод имаше бик, не означава абсолютно нищо. Да, няма никакъв интерес този епизод, че е просто трагедия. Гарантирам, епизодът ще е трагедия. Епизодът ще е огромна трагедия. Ама огромна. И така... Вижте тока как се мърда. Детенце. Това е толкова добре. Това е отвратително. Я твия Колгинс. Ще играем Diablo 3. Да види как ще се прави. А също време да и това не е. Но това ще последен ден да види как ще се прави Diablo. Diablo. И ще е това за днес. Светлината е зле. Няма нищо. Диабло и Сейпър. Диабло и Сейпър са доста добре. А Диабло! Кърти мивки! Кърти!
Добре, дай му сега, благодаря, че гледахте. Всичко много хубаво, не си празници, понеже в момента е Великден ден. До нови срещи!